Здравейте хора, аз съм Веско на БГ, днес ще играем Eguars. И си ми се чудите защо не съм качал толкова много време, защото програмата ми за обработване се развали. Даже сигурно този клип няма да е обработен. И да, нека да започваме с Eguars. Обаче трябва да чакаме да дойдат хора. И не мога да спрем на пауза, хора. Хора. И само хора, защо филвам джампа. Почваме след малко, добре. И ще играем соло, защото... Защо не? Обаче... Това е лосен. Това е лосен, аз викаме лостато. Абе, what? Тук винаги го минавам, стигам до много сега. И да, хора, ще заиграем сигурно една или две игри. И това ще е за клипа. Ако искате още клипове, харесайте и коментирайте. И се абонирайте. Разбира се. Да. О, на тази карта не съм играл. Не съм гледал клипове. И забравя да се взема кит. Не, аз тук нямам кит. Така. Да направим също така и пъча. Ето така само, за да може да ни дойде никой, така да сме си купили неща. Така. Ооо! Това е якото. Overpower от арта ми. Значи направо ще сложим обсидиан след малко. Аз не бях забелязал. И да, хора, значи оня тръгва, обаче това ми кирка. Видях гоня. Видях го много добре. И сега малко ще ходим да го убиваме. Тук. Хайде. Тук. И ето. Тук. Двамата тръгнаха. Защо? Сега ще става яко, мене. Защото този май се прицака. Не, аз се прицаках. Фак. Вече служих по него обсидиан. Аре, ето. Знаех си. То кога си купил пък дама кирка, бе? Абе, како е? Ще има още една игра. Разбира се. Защото тази няма даже и 4 минути. Минали.
Ще гледам преди много голям клип, защото не ми дава YouTube да качва много големи клипове. Сега. Дано да не се чува много компютъра ми. Да малко. Айкоста тук. О. Какво правите вие, бе? Ей. No homo. И започваме, хора. О, тук съм играл. Добре. Normal items. Добре. What? Тук... Първо казваме го. Може да кажа много малко, има пък те се разхвърляли тук. Събираме за яйцето. Един хубав меч. Хубава кирка. Тоня. Добре, имам за яйцето. Обсидиан. Изкупа. Обсидиан. Брони. Това да купа боксите. Храна. И стака да растение. Стака също. Или беше 100. Това е, че някой съм човека не е 100%. What? Кога съм се намалил яркостта? What? А, така не го взето. Така. Тука. Чакай, че натискам контрол, без да искам понякога и... Става... О, мънга. Още неща. Така. Ние сме само 4 човека, окей. И забравяш най-важното е ябълки. Я чакай, че да видя колко беше. Дали изобщо има да е. Дъма кирка. Да. О, мъгъ. Много дъма кирка. Тази кирка. Тук ако умрем. Да се бием. С нея. И 8 ябълки.
задумата. Опа, яхта, братле. Яхта. Ей, няма горе мръсника. Бързо! Мамичката ти дейка. Опа, извинете. Аре, годинка съм изяла, какво става, бе? Како е? Абе, цяла годинка бях изял, бе. И хора, това ще е за клипа и... Чао!